Добре дошли в Аурубис България! Пирдоп ние произвеждаме нещо, без което не може никоя друга индустрия. Аурубис е водещ световен доставчик на цветни метали, специализиран в производството и обработката на мед. Рафинирана мед се използва във всяка сфера на живота ни, във всяко едно електронно устройство. Нашето производство отговаря на най-високите световни стандарти, базирано е на най-новите технологии и най-важното – хората. Изградили сме мотивиран екип от професионалисти, които задават тенденциите в сектора и се развиват заедно с нас. Ние също така сме и в София. Тук развиваме проекти за цялата група Аурубис, за да гарантираме най-високо качество и да продължим да бъдем тези, които създават бъдеще. Казвам се Николай Недалчев и съм част от екипа на Аурубис вече повече от 12 години. Работя в отдел инженеринг, където превръщаме нашите технологични идеи в реалност. Отдел инженеринг се занимава с инвестиционната програма на компанията в България и също в цялата група Аурубис. В офиса в София от няколко години работим по развитието на така наречения известен център за инженерингови услуги, където колегите работят изключително и само по международни проекти. Казвам се Димитър Неделев и заемам длъжността ръководител производствено планиране и логистика в компанията от 2019 година. Работя в тясно сътрудничество с различни отдели, осигурявайки плавен поток на материали, информация и процеси по веригата на доставка. Аз съм Галена Железова, работя в Аурубис от 8 години. Присъединих се към компанията в отдел финанси през 2015 година и от 2018 година заемам длъжността ръководител на отдел контрол и планиране. Ежедневно изготвяме различни анализи и калкулации, които улесняват менеджмента във вземане на решения и поставяне на цели. Казвам се Петър Гаджев и работя като главен юрисконсулт в Аурубис. Започнах работа в Аурубис преди 5 години, като никога няма да забравя как на втория ден от започване на работата си там се озовах с работни обувки и предпазна каска в металургично производство. Отделът ми подпомага всички звена в дружеството, като следи дейността им да бъде в законовите рамки. Като част от екипа на най-голямата компания в България, за мен е изключително важно, че дружеството подпомага развитието ми не само в професионалната ми сфера, но също така получавам знания в търговската, финансовата, технологичната част от работата ми. За мен Аурубис е пример как една българска компания може да се превърне в печеливш бизнес, съблюдавайки най-високи стандарти на безопасност и внедрявайки съвременни технологии в дейността си. За мен Аурубис е място, където ежедневно мога да работя с страхотни колеги, които влагат много страст и желание във всичко, което правят. И дори да си прекарал много време в компанията, винаги можеш да научиш нещо ново интересно за пътя на медта. Подкрепяща работна среда, възможности за обучение и предизвикателни проекти. Хората, професионализма, доверието, подкрепата. За мен е изключително важно, че всеки един момент от работата си мога да разчитам на колегите си. Това води до съвместният ни успех като екип, като компания. За нас едно от най-важните неща е балансът между работата, почивката и забавлението. Освен новатори и професионалисти, ние сме и хора, които обичат да се забавляват, да се смеят и да прекарват пълноценно време със своето семейство и приятели. И пием кафето си със сладки или всеки както желая, защото уважаваме вкуса и стила на нашите хора. Гордеем се с екипа, който сме създали, непрекъснато се развиваме и вярваме, че изнесеният център за инженерингови услуги, който създаваме тук в България и в частност в Софийския офис, има бъдеще и от тук нататък ще става само по-голям. Присъединете се към нашия екип и подкрепете напредъка заедно с нас.